Здравейте! В това видео ще демонстрирам как да конфигурирате прокси сервер и homepage в Internet Explorer чрез Group Policy. Това ще направим като от старт бутона изберем Administrative Tool, след това избираме инструмента Group Policy Management. За да създадем груповата политика, избираме си нашия домейн, организационната единица, за която искаме да приложим тази политика. С десен бутон избираме Create a Group Policy in this domain. Избираме име на груповата политика. В нашия случай ще напиша, например, Internet Explorer Settings. След като сме създали груповата политика, в момента тя е напълно празна, както може да видим от репорта, който се генерира. За да конфигурираме тази групова политика е необходимо с десен бутон да изберем Edit. След което от Users Configuration Policy избираме Windows Settings, след което отиваме на Internet Explorer Maintenance. За да създадем Homepage е необходимо в секцията URLs избираме Import URLs, Properties и ето в това поле, след като сложим отместка на Customize Homepage URL, въвеждаме страницата, която искаме да се зареди, например С това приключва въвеждането на нашата Home страница. Следващото, което конфигурираме, това е прокси серверът. Това става отново от Internet Explorer Maintenance, но този път избираме Connection. Избираме Proxy Settings, десен бутон, Properties, Enable Proxy Settings и тук въвеждаме Proxy серверът. В случая аз тук съм си го записал предварително. Въвеждам го. Използвам един Proxy сервер за всичко. Така. След като сме въвели прокси серверът, с това приключва конфигурирането на груповата ни политика. Може да видим вече конфигурираната ни политика ето виждаме прокси сервера, който сме конфигурирали, виждаме и URL, който ще се зареди като homepage. С това приключва конфигурирането на настройките чрез групова политика. Затваряме Group Policy Management конзолата и сега да видим на Client 1 какво се случва. В момента може да видите, че homepage не е MSM и ще видим също така, че няма конфигуриран прокси сервер. Ето може да видите в момента, че няма конфигуриран прокси сервер. Така. Сега ще разлогнем това клиент, за да може да се заредят груповите политики, които току-що конфигурирахме.
Сега логваме се отново. Изчакваме няколко секунди. И сега правим отново проверка. Както виждате, homepage вече ни е yahoo.com. Така, след като се е заредил сайта, ще направим проверка на нашето прокси, да видим дали минава трафика през него. Ето, може да се убедим, че вече не е активно проксито, което сме задали. Така. Сега другото, което мога да покажа е как да конфигурираме чрез групова политика проксито и homepage да не могат да бъдат променени от потребителите. Това става последният начин. Ще изтрием тази групова политика. Ще изтрием и от Group Policy Object, за да може да използваме направо същото име. Даже мисля да си го копирам. Така. Сега отново създаваме една групова политика. Settings, но този път ще конфигурираме homepage и proxy сервера да не могат да бъдат променени от потребителят. Това става като от User Configuration Policy изберем Administrative Templates, User Component. Сега намираме Internet Explorer. Ето го. И сега тук, както може да видите, има много опции за конфигуриране на Internet Explorer. Ние намираме Disable Changing Homepage Settings. Отваряме, даваме Enable и въвеждаме URL-ът, който искаме да се зареди. Например, този път нека да бъде Google BG. Даваме Apply. Ok. Виждаме, че това ни се променя на Enable. Другата опция, която ще конфигурираме, е Proxy серверът. Отиваме отново тук. Избираме Enable, за да направим така, че да не може юзерът да променя въведения от нас прокси сервер. Сега отиваме отново в Windows Settings, Internet Explorer Maintenance Connection Proxy Settings, да въведем отново проксито, което имаме записано ето тук. Даваме OK. Проверяваме, ето тук е въведено всичко. Така. И с това настройката на груповата ни политика мисля, че приключи. Затваряме Group Policy Management конзолата. Сега отново трябва да направим логов, за да се зареди новата групова политика. Ето виждаме, че вече се зарежда Google BG. Отиваме да провериме дали настройките, които сме направили, са приложени. Ето виждаме, че потребителят не може да променя homepage, както и
прокси серверът, който сме въвели преди това. Това са два от начините, чрез които може да конфигурирате прокси сервер и homepage чрез групова политика. Благодаря ви за вниманието.